казвам, 22 години едни и същи, ние ги избираме и ми плащаме заплати, да не мъчат и да не тормозят и да държат заложници. До 23 октомври не трябва да ги чакаме ние същи бръсници да не манипулират, да не лъжат. Благодаря, живи и здрави да сте. Обръщам се към управляващата партия ГЕРБ. Стига с тези магистрали. Асфалт не ядеме. Ние сме ви сложили на това място. Ние плащаме заплатите ви. Защо ни излагате? Аз ви предлагам, като построят магистралите, да ги направим ВЛЛ и да се пътуваме с колелета, защото няма да мога да плащаме горивото, това ще ни е варианта. Да си ги направим ВЛЛ и магистрали и си се возим по тези колелета. Казвам се, искам да задам един въпрос на премиера. Господин премиер, изпратихте ни да купаем картофи. Сега и петрол ли да почваме да купаем, бе, господин премиер? Не. Аз пискам оставка, нали? Ама искаш, няма какво да дойде. Здравейте на всички! Аз съм на 19 и въпросът ми е следния. Към която и да е партия. Кога по дяволите ще свърши този преход? Добра ли беше имитацията? Отговорът е такъв, че няма да свърши, докато ние не направим така, че да свърши прехода. А ние сме млади и сме силни, когато сме много и заедно. А тук като гледам сме шепа хора. Само това мога да ви кажа. Призовете всичките си близки и убедете ги, че трябва да ги интересуват. Това е. Не може да седим тук, всички тук предполагам имаме една и съща идея и се бориме за едно и също. Ама защото идеята е дошла от някой се е стигнал, за да бъде така. И вие сте тук, защото някой ви е подкрепил напълно. Трябва и вие да направите същата крачка в вашите близки, да ги убедите в това, което вие мислите. Всеки има мнение. Замислете си и го направете. Организирайте хората около вас. Може ли аз един обикновен българин да попитам защо миналата година ни излагаха, когато гърците ни призоваха да излезаме с тях, те ни излагаха, че излизаме от кризата. Излизате ли от кризата? Господинът Янков къде е? Той каза, аз мисля, че кризата свърши. Така ли е? Криза при тях има само като изпрат водата в кварталите. Това е криза за тях. А за нас кризата е в джоба. Бъркат ни в джоба всеки може ден. За всяко едно нещо. По кога ще е такава хора? Замислете се малко. Знаете ли, че европейските държави са на ръба? Застанали си и ни гледат как копаем! Заповядайте тук и задайте. Малко на Йоло, с Аз искам да се представя, че гласувам с партия ГЕРБ, и ме е срам от това, защото той ни сложи в кучея, който съм сложил в моя автомобил. Една пета от българите живеят под прага на бедността, на минималната заплата. Докато този процент в другите държави е под 5%. Замислете се на това. Да попитам статуските. Защо по Драгалец и Бояна повечето улици, които са с павета, в момента се асфалтират? А пътя, който беше за железница, Бистрица железница, преди няколко месеца му поставиха нова асфалтова настилка, която е с дебелина 2 до 3 см. И в момента, след като свърши зимата, дупките по тази нова настилка са повече от преди. Защо дадоха колко хиляди са изхарчени за този асфалт? И дали само 2 см асфалт е отпуснат?
комисионни. Само едно да ви кажа, че асфалта в България се полага преди ремонтна дейност на пътя. Това сте го забелязали сами. Преди да правим ВИК и до публикация полагаме асфалт. Всеки един ремонт, който се извършва на пътя по улиците, той е финансиран от нас. Демек и асфалта, който сме положили преди ремонтните дейности, той е финансиран от нас. Ремонта и къртенето върху този асфалт пак от нас. И после отново полагаме асфалт, който финансираме ние. Но кога ще е така? Плащате винетки, граждански прегледи, данъци, какво е още не за тия коли? Трябва да развивате симни губи, да ви питат имате ли нямате. За какво става просто тук там? За страховки огромни! Колега, не е така, че бати бъдеш. Обиждаш. Всичко дава той. Моля се. Знаете ли колко са 4 туби бензин? Една минимална работна заплата! Правилно. Аз българин ли съм? А какво без политика? Бе, господине, стига глупости. Когато нефта беше 113, бензина беше 26. Вие давате думата, искаме да ви подкрепим, значи се разединява. Само чрез иначе не. Няма такова оправдание за билети. Нито хората дали не ги ползват, няма такова. Еми ние само тук имаме, защото данъците ни трябва да се изтискат по всяка песен. Човек трябва да се кръскат. Те ползват билетки за магистралите. Международни. Колко човека от управляващите за тия 20 години са вкарани в затвора? Колко човека? Другото нещо, което искам да ви кажа. Костов масова приватизация. Само щабатийните членове убиха Луканов и България в този гроб. Кой? Ние не бутаме правителство. Да, големата присъда на 16 милиона кражба на да ги накараме да тези хора да работят по нашите условия. Да работят за нас, ние сме гражданите и им плащаме, ние ги избираме. След като избираме, те работят за нас. Това Здравейте! За пореден път искам да направя един апел. На 28, 29 и 30 да блокираме абсолютно всички, за да покажем заедно какво можем.